Втора седмица от бременността. Какво да очакваме? Втората седмица от бременността е ранен етап и може да не бъде съпътствана от много явни симптоми. През втората седмица от бременността оплоденото яйце се залепва към стените на матката, където ще продължи да се развива. В този момент бебето е само една клетка и се нарича зародиш. Той е много малък, по-малък от зърно от пясък и не може да бъде видян с невъоръжено око. През втората седмица на бременността се формира плацентата, която ще осигури хранителни вещества и кислород на бебето през останалата част от бременността. По време на тази седмица, в зародишната кухина, където се формират бъдещите органи на бебето, се появяват два слоя клетки. Ектодермата, която ще се превърне в кожата, нервната система и очите, и ендодермата, която ще се превърне в бъдещите органи като стомаха, черния дроб и бъбреците. В тази ранна фаза от бременността, бебето е много чувствително към въздействия отвън, поради което е важно да се избягват никотин, алкохол и други вредни вещества, редовните посещения при лекаря, здравословното хранене и приемането на необходимите витамини и минерали могат да допринесат за здравото развитие на бебето в началните му фази на растеж и развитие. Ето някои от ранните симптоми на бременност, които може да усетите през втората седмица. Леко кръвтечение – това е резултат от залепването на оплоденото яйце към стените на матката. Този процес се нарича имплантация и може да причини леко кървене. Обикновено това кървене е много слабо и краткотрайно и може да се бърка с лека менструация или разхлабяващ се цикъл. Ако имате подобен симптом, може да е полезно да говорите с лекар, за да се уверите, че всичко е вред. Леко увеличение на базалната температура. Базалната температура е температурата на тялото ви при почивка. Повишена базална температура може да бъде резултат от повишена прогестеронова продукция, която често е свързана с началото на бременността. Но трябва да се отбележи, че повишена базална температура може да бъде и резултат от други фактори, като например инфекция или употреба на определени лекарства. Леки болки в корема. Можете да усетите леки болки в корема, подобни на тези, които изпитвате по време на менструация. Тези болки могат да се дължат на промени в маточните и яйчниковите мускули, които се случват в началото на бременността. Лека умора и раздразнителност. Нивата на хормоните в тялото ви се променят, което може да доведе до умора и раздразнителност. Това е често срещан симптом на бременност и може да продължи през целия период на бременността. Масни и чувствителни гърди. Естрогенът, който се произвежда в графовите фоликули на яйчниките, има за цел да подготви гърдите за кърмене. През втората седмица от бременността, нивата на естрогена в тялото ви нарастват, което може да доведе до увеличение на гърдите, масното им тъкан и чувствителността им. Гърдите ви могат да изглеждат попълни и да се появят бледорозови вени на повърхността им. Ето някои съвети и препоръки, които да имате предвид. Приемайте фолиева киселина. В тази ранна фаза на бременността е много важно да приемате фолиева киселина, която ще помогне за здравото развитие на плода. Пазете се от инфекции. Също така е важно да се пазите от инфекции, които могат да бъдат опасни за бебето. Избягвайте контакт с хора, които имат вирусни или бактериални инфекции. Продължавайте да хапвате здравословно. Здравословното хранене е много важно през целия период на бременността. Включете в диетата си достатъчно зеленчуци, плодове, млечни продукти, белтъчини и въглехидрати. Пазете се от стрес. Втората седмица от бременността е ранен етап, но е важно да се пазите от стрес, който може да повлияе на здравето на бебето.